който се казва, той спечели някаква награда, който се казва Калев. Както беше малко известен. Това не е за това научно, правда? Днешният ден за общинската организация на БСП е символичен, тъй като преди 85 години 43 политически затворници са избягали от днешния остров Света Анастасия. Преди това болшевик. Символичен е и аз съм горд с тези хора, тъй като те се справили с тогавашния режим и това е началото на антифашистката борба като цяло за областта. Ние, младите хора, се гордеем с тях, с тяхната борба срещу фашизма и с подвига им. И тачим паметта им и живот и здраве за напред и всяка една година на този ден ще сме тук. Иначе денят е като всеки ден. Но той е важен от гледна точка паметта на народа. Ние трябва да помним тези събития не за друго, а защото демокрацията иска да бъде отстояна във всеки един момент. Но разкажи още веднъж. Нека аз да разкажа. Ей, хубаво ти е. Почвам аз. Както си беше. Ами не знам.